Добре дошли в Volkswagen Arteon, наследникът на Passat CC. Помните ли онова красивото Volkswagen? Аз лично не съм много голям почитател на Volkswagen, но има хора между вас, които си умират с тази марка, но винаги мога да оценя една хубава кола. Този конкретно е 22 година на 16 000 км и е Airline пакет, само че имаме 2-литров, 190 конен бензин мотор TFSI с DSG скоростна кутия, двоен седилител. Тези от вас, които знаят каква е тази кутия, могат да оценят бързите смени и плавното превключване на предавки. Точно взето страшно спокойствие при пътуване. Е много бърза и респонсивна кутия. Този Arteon конкретно е фейслифт, т.е. тук имаме доста подобрения на автомобила, особено в интериора има доста разлики. Предния вариант дори имаше аналогов часовник на таблото, за да се покаже като по-луксозен автомобил. Нали знаете, това аналоговия часовник е знак за лукс. Аз лично тази кола я наричам бюджетното Audi A7. Общо взето като форма и опции, поведение и така нататък, доста се доближава като автомобил към A7, но е доста по-евтин. Колата е много подходяща за семейство. Огромен интериор, достатъчно място отзад, дори децата ви да станат някакви лунгури, ще има къде да ги возите. Няма да говоря за ускорения, 0 до 100 и така нататък, просто при тази кола няма смисъл. 190 коня са напълно адекватни и достатъчни за ежедневна употреба. Тук залагаме повече на стил и опции. Тази кола е пъкана до козирката с опции. Меню на български, двойно глазирани стъкла, дори вратите нямат рамки, което лично аз много не обичам като опция. Съответно дигитален централен кокпит, с няколко изгледа може да си сменявате визията, т.е. дали да са скоростомер и оборотомер, само информация от радиото, съответно Apple CarPlay има, който замества почти изцяло вградената инфотеймент система на колата. Кой не иска Apple CarPlay? Сега, всъщност, дори и на стар автомобил, ако може да подкарате CarPlay, той си е напълно адекватен. Тук в случая говорим за една доста модерна кола. От към системи за сигурност, каквото се сетите. Дори кара вместо вас. Тоест, вие се возите спокойно. Arteon идва в две форми. Седан, което имаме в момента, и shooting brake, така наречения, по-нашенски комби. И в двата варианта имате изключително доста пространство в багажника. Сега комбито естествено е малко по-голямо, по-хубав достъп има и по-лесно се товари и се разтоварва. Въпреки че при седана той е малко към хеджбек отива и се отваря целият багажник заедно с стъклото, така че просвета за товарене е доста сериозен и голям. От към возия изключително балансирано шаси, нито е много твърдо, нито е много меко, няма да ви ласка като лодка. Чудесен крузер на магистралата с 140-150, даже и по-ниски скорости за някой от вас. Изключително не натоварваш, кротък, спокоен автомобил. Нещо, което изключително много ми е забавно. Има ел седалки, но е само една. И то моята. Имам дори и масаж, но пак само на моята. Тоест пътника малко е прецакан. В крайна сметка колата не е негова да се оправя. Подгреви на седалките. В случая тази кола е с много красива алкантара. Черен таван, което на мен лично много ми харесва като комбинация. Адаптивен круз контрол, спазва дистанция пред предния автомобил. Съвсем лежерно и спокойно може да си пътувате. За градски условия също мисля, че е подходящ. Електрическата рейка е много респонсивна, лека, при ниска скорост се маневрира изключително лесно, съответно като дигнете скоростта, волана се стяга за малко
качествено усещане на това, което се случва под гумите на колата. С две думи, имаме автомобил, който е изключително добре оборудван от към опции, доста по-евтин от Audi, но в същото време получавате абсолютно всичко, което бихте имали нужда в една кола. Артеона е един от поредните опити на Volkswagen да влезат в малко по-премиум сегмента, т.е. да се отдалечат от стигмата на автомобила на народа. По мои спомени, първият опит беше с Volkswagen Phaeton, който беше чудо на техниката. Рожба на Фердинанд Пиек, който е легенда в автомобилната индустрия. Този господин дава списък с 15 или 20 критерия, които иска от инженерите на Volkswagen да бъдат постигнати. До ден днешен не се знае точно какво е имало на този списък, но интересен само един фактор е споменат. Пиек е искал Файтона да може цял ден да се движи в външна температура 40 градуса с 180-200 км в час и да може да поддържа перфектни 22 градуса вътре в купето. Което, както може да се досетите, си е доста сериозно инженерно предизвикателство. Много големият проблем на Файтона обаче е значката, т.е. емблемата. Кола, която влиза в директна конкуренция с Mercedes S-класа, с BMW 7 серия, с Audi A8. Просто не може да се набута в този сегмент, просто защото няма емблемата. Хората, които пръскат изключително много пари за такъв тип автомобили, търсят все пак и престижа на емблемата, което е много важно. Но Volkswagen от време на време обичат да се пробват да влезнат отново в малко по-луксозния сегмент. Артеона е типичен пример. Изглежда скъпо, усеща се като скъп автомобил, има абсолютно всичките опции, които може да намерите в една скъпа съвременна кола, но няма емблемата. И това е истината. Но много хора въобще не им пука от това нещо, дори е лично според мен огромно предимство за хората, които нямат такива предразсъдъци, просто получават много повече за парите, които харчат за тази кола. И затова му викам малкото, по-скоро достъпното A7. За музикалните маняци Volkswagen са се погрижили в Артеона да има много висококачествена аудио система Harman Kardon с близо 700 вата мощност. Тоест, пускате си Spotify, кефите си се, карате си количката A7-чката в емблемата на Volkswagen. Това е кръга на шегата. Естествено, исках просто да ви кажа, че и от към музика сте добре покрити. Нещо друго много интересно, тази кола има Gesture Control. Тоест, може да и махате, за да минавате през менютата. Не е най-адекватното нещо на света, но върши работа. Но пък нещо друго, което е интересно, не може да селектирате това, което ви трябва. Като стигнете до него, просто трябва да го натиснете на дисплея на тъчскрина. Иначе може да си махате. И продължавайки в тенденцията, всичко е дигитално, съответно от тук с плъзгане на пръста може да сменявате градусите. Като влезете вече в менюто на климатроника, може да си нагласите абсолютно всичко, което искате, включително подгрев на предното стъкло, което обаче го има само в субменюто и не може да го достигнете с физически бутон. Общо взето колата си има всичко. За под 100 000 лева автомобил, който е на 2 години и 16 000 км, просто не. Като дизайн Артеона е особено елегантен, но и е с доста агресивни линии. Така че няма как да го сбъркате. Особено в съвременния автомобилен дизайн. Абсолютно всичко вече започва да изглежда еднакво. Артеона се откроява, което лично на мен ми допада. Винаги съм харесвал автомобили, които са малко по-различни от масовката. Автомобил от клиентската база на DAS Autoservice, така че ние може да гарантираме за неговия произход. Съответно може да ви предложим и гаранция за колата, ако я поддържате при нас. За страховки, гаранция, поддръжка, смяна на масла и филтри. Абсолютно окомплектован сервис
за следващия собственик на този автомобил. Обявата за който може да видите долу в описанието. Малко сме на равен път, но хубавото окачване помага за комфортния experience. Аз съм Михаил, ние сме Das Auto Service Cars, заповядайте пак.